Тя предишния път следващия път за това си супер. Айде яла. Членовете на комисията са в залата, откривам заседанието на постоянната комисия и предлагам следния дневен ред. Така, първа точка. Разглеждане докладна записка относно приемане на план сметка за разходите за дейностите по член 66 от Закона за местните данъци и такси, събиране и транспортиране на битови отпадъци, третиране на битови отпадъци в съоръжения и инсталации, поддържане на чистота на територията за обществено ползване през 2025 година в община Бойница. Втора точка. Разглеждане предложение относно изменение на капиталовите разходи за 2024 година. Трета точка. Разглеждане предложение относно приемане анализи на потребностите от подкрепа за личностно развитие на децата и учениците на територията на община Бойница. Четвърта точка. Разглеждане предложение относно приемане план за действие на община Бойница в изпълнение на областната стратегия за равенство, приобщаване и участие на рома 2021-2030 година за периода 2024-2027 година. Пета точка. Разглеждане предложение относно приемане на годишен план за ползване на дървесина през 2024 година от имот номер 05-195.361.8, отдел 23У, землището на село Койница. Шеста точка. Разглеждане предложение относно приемане на решение за възлагане на добива на дървесина от общински имот номер 05-195.361.8, отдел 23У, землището на село Койница. И седма точка – текущи. Други предложения по дневния ред? Не. Тогава да подложим дневния ред на гласуване. За? Въздържали се? Няма. Против? Няма. Дневният ред се приема с 3 гласа за. Така, преминаваме към точката в дневния ред. Първа точка е докладна записка от кмета на община Бойница относно приемане на план сметка за разходите за дейностите по член 66 от Закона за местните данъци и такси, събиране и транспортиране на битови отпадъци, третиране на битови отпадъци в съоръженията и инсталациите, поддържане чистотата на територията за обществено ползване през 2025 година в община Бойница. Така. В съответствие с изискването на Закона за управление на отпадъците и за Закона за местните данъци и такси, община Бойница осигурява услуги на населението, като събиране, транспортиране и обезвреждане на битови отпадъци, както и поддържане на чистотата на територии за обществено ползване. В докладната са изброени план сметката с заповед номер 181 от 15.10 на основание член 63 алинея от Закона за местните данъци и такси са определени вида на услугите, които ще се извършват на територията на общината, както и честотата на обслужване, маршрутите, по които ще се движат, съдовете, с които разполага община Бойница и персонала, който извършва тези дейности. Нещо по докладната, имате предложение? Нямаме никакво предложение, минават си на време, ще изход, няма никакъв проблем с това. Вече има и нови кофи. Да. Подробни. Ами тогава, ако нямате... Гледам, че не се задържа много пълни контейнери и като си на време чистват, няма проблем с това. Ами тогава да гласуваме приемане на предложението за план сметка на разходите. За? Трима. Въздържали се? Против? Няма. Въздържали се? Няма.
Комисията предлага на Общинския съвет да одобри план-сметка с 3 гласа за. Комисията предлага на Общинския съвет да одобри план-сметка съгласно приложение 1 за приходите и разходите за дейността по член 66 от Закона за местните данъци и такси, събиране и транспортиране на битови отпадъци, третиране на битови отпадъци, съоръженията и инсталациите, поддържане на чистота на територията за обществено ползване през 2025 година в община Болград. Така, преминаваме към втора точка от дневния ред. Разглеждаме предложение относно изменение на капиталовите разходи за 2024 година. Има предложение от кмета на община Войница за изменение на капиталовите разходи, като мотивите са, че след провеждане на обществени поръчки по Закона за обществените поръчки за избор на изпълнители на строително-монтажни работи на обектите предмет на капиталови разходи, изключени с тях договори в процеса на изпълнение на строително-монтажни работи, възникна неотложна промяна в бюджета на отделните обекти съгласно приложение 1. Приложение 1 посочено какво е било и какво става. По предложението нещо. Предполагам, че няма въпроси. Нямаме въпроси. Добре, тогава да преминем към гласуване на изменението на предложението за изменение на капиталовите разходи. За, против, няма, въздържали се, няма. Комисията приема предложението, подкрепя да предлага на Общинския съвет да одобри уведомяване на Министерството на финансите относно вътрешни компенсирани промени между разходно-оправдателните параграфи, функции, групи и дейности, както и между отделните обекти и други видове разходно инвестиционно предназначение в община Войница за 2024 година, съгласно приложение номер 1. Следващата точка 3 е разглеждане предложение относно приемане анализ на потребностите от подкрепа за личностно развитие на децата и учениците на територията на община Войница. Предложението отново е от кмета на общината. Анализът на потребностите за личностно развитие на децата и учениците в община Войница е разработен в съответствие с изискванията на Закона за предучилищното и училищното образование във връзка с член 196 алинея 1, съгласно който областният управител организира разработване на областна стратегия за подкрепа на личностното развитие на децата и учениците. Въз основа на анализ, който всяка община прави, анализът, предполагам, сте го видяли, много изчерпателно е написан. Обхванати са целите, участниците, както и мотивите. Анализът е публикуван в едномесечен срок, в смисъл спазена е процедурата за публикуване в едномесечен срок за обществено обсъждане и след завършването на едномесечния срок не са постъпили предложения и становища по него. Вие някакви предложения и становища? Нещо? Добре, тогава предлагам да преминем към гласуване за приемане на анализа на потребностите от подкрепа за личностно развитие на децата и учениците. За, против, няма, въздържали се, няма. Комисията подкрепя предложението и предлага на Общинския съвет да приеме анализ на потребностите от подкрепа за личностно развитие на децата и учениците на територията на община Войница. Преминаваме към четвърта точка. Разглеждаме предложение относно приемане план за действие на община Войница в изпълнение на областната стратегия за равенство, приобщаване и участие на ромите 2021-2030 за периода 2024-2027 година. Така,
Предложението отново от мен на община Войница. Предоставлява план за действие на община Войница в изпълнение отново на областна стратегия за равенството, приобщаване и участие на ромите за 2021-2030, за периода 2024-2027, като план за действие на община Войница е в изпълнение на, както казах, на областната стратегия при изготвянето му са спазени всички действащи в момента нормативни документи, като Конституцията на Република България, Закон за защита от дискриминацията, План за действие на Европейския съюз за борба с расизма, Европейски стълб на социалните права, Националната стратегия на Република България за приобщаване на ромите. Плана също е публикуван на сайта на община Войница в едномесечен срок за обсъждане. Проектът на плана е много изчерпателен, засегнати са цели, мерки, актуалното състояние в момента. Нещо вие да допълните? Добре, тогава да преминем към гласуване. За? Против? Няма. За 3, против? Няма. Въздържали се? Няма. Така, с 3 гласа за, предложението е прието. Комисията предлага на Общинския съвет да подкрепи предложението за приемане на план за действие на община Войница в изпълнение на областната стратегия за равенство, приобщаване и участие на ромите в 2021-2030 за периода 2024-2027 година. Следваща пета точка от дневния ред. Предложение относно приемане на годишен план за ползване на дървесина през 2024 от имот номер 05195.361.8, отдел 23, буква Б, землището на село Войница. Представена е докладна записка отново от кмета на община Войница за приемане на годишен план за ползването на дървесината. На основание член 21 алинея 1.8 и алинея 2 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 7 алинея 1 от Наредбата за условията и реда за възлагане изпълнението на дейности в горските територии, държавна и общинска собственост и за ползването на дървесина и недървесни горски продукти. Предложението да се приеме годишен план за ползване на дървесината. Така, мотивите са, че отделът е предвиден за сеч от горско-стопански план на община Войница, който е в процес на утвърждаване. За отдела е изготвено и утвърдено план извлечение. Предвидената по план сеч е постепенно като внася интензивност 30% и ползване 460 кубически метра. Предложението? Това е само за предприятието, учреждението не е за население. Не, това е само за ползване за образ на нуждите на общинската администрация и учрежденията. В следващата точка има процедура, която трябва да се спази. И тогава предлагам да гласуваме предложението. За? Ето да се бъде. Това е вариант. Добре, да гласуваме предложението. За? Против? За 3, против няма. Въздържали се? Няма. Предложението е прието с 3 гласа за. Комисията предлага на Общинския съвет да подкрепи предложението за приемане на годишен план за ползване на дървесина през 2024 година. Така, преминаваме към 6-та точка. Разглеждане предложение относно приемане на решение за възлагане на добива на дървесина от общински имот
номер 05195.361.8, модел 23У, землището на село Борица. Така. Докладът отново е Венета Генчева, кмет на община Борица. И тя е във връзка с предишната точка. Тук, да, във връзка с необходимостта от придобиване на дърва за оглед на нуждите на администрацията и учрежденията на територията на община Бойница е необходимо да се предприемат две стъпки. Едната е да се възложи на кмета на община Бойница да организира открит конкурс за добив на дърва за оглед за нуждите на общинска администрация и учрежденията на територията на община Бойница, като издаде заповед за откриване на процедурата и утвърди тръжните условия по условията и реда на член 1524, на членове 1524 от държавна и общинска собственост. И второто е да се открие конкурс, който ще се проведе при следните условия. Предмет на възлагане по добив на сеч, добив, сеч и извоз на дървесина от временен склад по ПДС от отдел 23 при следните условия. Така, в табличката е обяснено колко кубика ще бъдат добити дърва, както и докладата, както и гаранцията за участие в размер на 5% от началната стойност на обекта, т.е. 133 лева, и размера на гаранцията за изпълнение на договора в размер на 10% от стойността на договора. Началната тръжна цена е определена на база средни цени за добив на дървесина за първото тримесечие на 2024 година, публикувана на 22.10.2024 на Изпълнителна агенция по горите, Регионална дирекция гори Берковица, съгласно заповед 576 от 22.04.2016 година и на директора на Регионална дирекция гори Берковица. Съгласни сте да разрешим? Добре. Да гласувам. За 3 гласа, против няма, въздържали се няма. За гласуването с 3 гласа за, предложението е прието и комисията предлага на Общинския съвет да приеме решение за възлагане на добив на дървесина от общински имот номер 05195.361.8 от отдел 23 в землището на село Бойница. Последната точка от дневния ред е текущи, по нея нямаме нищо. Дневния ред е изчерпан. Закривам заседанието.